Новината, че Ирландия смята принудително да умъртви 200 000 крави, за да опази климата, предизвика вълна от възмущение в средите на животновъдите не само на острова, но и в други части на Европа. В същото време в Швейцария има екоактивисти, които настояват Берн да предприеме подобна мярка. Правителството в Дъблин иска да умъртвява по 65 000 говеда през следващите 3 години. Предвидено е стопаните да получат по 3 000 евро за всяко убито животно. Фермерите в Ирландия са против и настояват подобна мярка да е доброволна, и то след като се състави национален план за намаляване на поголовието. Властите настояват то да се свие с 10%. При повече от 7 милиона говеда, от които 1,5 милиона са млечни крави, това прави около 740 000 животни, подлежащи на умъртвяване. Идеята се дискутира вече и в Швейцария, където някои биоферми и екоактивисти са на подобно мнение. Те признават обаче, че подобна крачка трябва да е в резултат на намалено търсене на месо и млечни продукти, защото в противен случай ще се стимулира вноса от други държави, а това не би помогнало на климата. Швейцарския земеделски съюз категорично отказва да дискутира темата и изтъква, че идеята е напълно несъстоятелна. От организацията посочват, че в момента броят на кравите в страната е най-ниски от 120 години насам. Съюзът застава зад становището, че повече от 2/3 от селскостопанските площи в Швейцария са трайни пасища, намиращи се най-вече в планинските региони, където единственото възможно селскостопанство е пасищното животновъдство. Ако то отпадне заради намаляване на поголовието, тези земи ще останат неизползвани за изхранването на населението. Природозащитници в страната обаче настояват за драстични мерки, които да намалят вредните емисии от животновъдството. Според някои екоактивисти, близо половината селскостопански животни са излишни, и то не само кравите, но и птиците и свинете.